Пилича принцеса. Мама да милува, тати да целува, Жулиета. Голяма да порасне, на мама да прилича принцеса. Мама да милува, тати да целува, Жулиета. Bine, nu mă smia. Честито. Честито, кръсти. Благодаря. Хайде, Васи. Васи? Хайде, бяжете там. Васи? Хайде, стая тук. Мама, ела тук. Хайде, кукака. Айде, бягай с кака, баба. Ела съм с мен. Виж сега, мама, кой ще направи? Искаш да лягаме? Хайде, лягайте. Да се виж с теб. Стай, мамо, стай. Лягай тук за малко. Опа! Дани! Футако! Вейчета, взимам християнчета, връщам. С видялото ли беше? Мама, виж, видялото ли е? Ела да видиш. Айде, ма. Виж, Василина. Браво! Браво! Тя линията, тя с кръсника. Дани, да писа, мамо. Айде с кръсничата. Даниело, пази сота. Пази сота. Зеле. Василина, само си превода си. Не да направим още една страница. Седец. Причет съм каше. Како е това? Като му стинки. Я отворите нещо. Студено тъй. Не, може да ти отвори. Една фанта. Знаем, ще пиш. Алекс. Ти си с много. Виж, то не се отваря. Кола, фанта. Нищо. Движение. Няма проблем. Трейлерът дай пада. Майко, искаш ли да се решила? Не, аз съм добре те. Само аз не ще прибира. На стела ли? Айде на стела. Ще думай чална. Като? Виж да го камера. Айде, Аз нищо нямам. ти вода ли? Не, здраве. На Коледа, до вечера. Ще карам, бе, брат ми, шофьор. Да стои ли само аз съм набирал? Тя ли сега? Шофьор съм, брат ми, моля. Майка, да не е със ти, тя ще ме наспи. Да свърши мърфан. И време. Къде ме лъпса? Откари изпитаата, вече. Аланта ми карта. Аз ти бахта. Не съм така, не карта за... Чекай, не се снима да говори така. Мамо, го като лукан, какво же? А донde vamos? Како най-цела пати ба? Нападте ме, почна река, всички. Тя си мама, аз там ще се обличам. Тя от тук как е такова? Како? Най-цела бани пати година. Яко питаха, Леле, фунчинг го да я се фако с тя. Така. Нищо ма се вие звучи. Тяка най-пикавам бята ви. Баба, аз да я пакам, брат. Ама, как има на фарбите? Стайте, че не. Знаеш коя песен? Тя е
Снимаш, нали? Алекс, сладка баба, да? Питам да е вътре. Чакай, ще я взема. Това, мама. Чакай, мамо, чакай. Влез, мамо, влез. Здравейте, заповядайте. Така. Нищо за здраве. Като на нас. И това е за църквата. Ще затворя вратата. Благословен е нашият Бог сега и винаги във вечни векове. Амин. Слава на Тебе, Боже наш, слава на Тебе, Царю небесник, утешителю, Дух на истината, който си навсякъде и всичко изпълнеш, съкровище на благата и подателю на живота, дойди и се всели в нас и ни очисти от всяка сквернота и спаси благи нашите души. Свети Боже, свети и крепки, свети безсмъртни, помилуй ни. Свети Боже, свети и крепки, свети безсмъртни, помилуй ни. Свети Боже, свети и крепки, свети безсмъртни, помилуй ни. Слава на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги във вечни векове. Амин. Пресвета Троица, помилуй ни, Господи, очисти греховете ни, Владико, прости беззаконията ни. Свети и посети и изцели немощите ни заради Твоето име. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги във вечни векове. Амин. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, да и на земята. Насъщния ни хляб дай ни днес и прости нам дълговете ни, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави ни от лукавия, защото Твое е царството и силата и славата на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги и во веки веков. Амин. На Господа да се помолим, Господи, помилуй. Господи Боже наш, на Тебе се молим и от Тебе просим да се отпечата светлината на лицето Ти върху рабинята Ти Василена и да се отпечата кръстът на единородния Ти Син в сърцето и помислите и за да отбягва суетата на света и всеки лош замисъл на врага, а да следва Твоите повеления. И дай, Господи, неотречено да остане светото Ти име върху нея, тъй като бъде съединена в удобно време със светата Ти църква и усъвършенствана чрез страшните тайни на Твоя Христос, като живее под наредбите Ти, опази печата неповреден, да получи блаженството на избраните в царството Ти, по благодата и човеколюбието на единородния Твой Син, с когото си благословен, с пресветия благ и животворящ Твой Дух, сега и винаги, и во веки веков. Амин. Радвай се, благодатна Богородице Дево, защото от Тебе изгря слънцето на правдата Христос Бог наш, който просвещава намиращите се в мрак. Весели се и Ти, старче праведник, който си прегърнал освободителя на нашите души. Даряваш нам възкресение. На Господа да се помолим, Господи, помилуй. Господи Боже на истината, от Твоето име, от името на единородния Ти Син и Светия Ти Дух, възлагам ръката си върху рабинята Ти Василена, която се е удостоила да прибегне към светото Ти име и да се запази под заслона на Твоите криле. Отстрани от нея старата оная заблуда, изпълни я с вяра, надежда и любов към Тебе, за да познае, че Ти едничък си Бог истинен, Ти единородният Твой Син, нашия Господ Исус Христос и Светия Твой Дух. Дай да постъпва по всички Твои заповеди и да пази това, което е угодно на Тебе, защото ако човек стори тези неща, ще живее чрез тях. Запиши я в книгата си на живота, съедини я със стадото на наследието си. Нека се прослави върху нея светото Твое име
името на възлюбения ти Син Господа нашего Исуса Христа и на животворящия ти Дух, нека Господ Твоите очи милостиво да гледат в нея, Твоите уши да чуват молбите и я развесели в делата на ръцете ти и във всичкото и потомство, за да те величае, като се поклани и слави великото ти възвишено име и да те хвали винаги през всички дни на живота си, защото Тебе възпява всяка небесна сила и Твоя славата на Отца и Сина и Светия Дух сега и винаги във вечни векове. Амин. На Господа да се помолим, Господи помилуй. Отричаш ли се от сатаната, от всичките му дела, от всичките му ангели, от всичкото му служение и от всичката му гордост? Отричам се. Отричаш ли се от сатаната, от всичките му дела, от всичките му ангели, от всичкото му служение и от всичката му гордост? Отричам се. Отрече ли се от сатаната? Отрекох се. Отреквам се. Отрече ли се от сатаната? Отрече ли се от сатаната? Отреквам се. Духни и плюй върху него. Съчетаваш ли се с Христос? Съчетавам се. Съчетаваш ли се с Христос? Съчетавам се. Съчетаваш ли се с Христос? Съчетавам се. Съчетава се с Христа? Съчетах се. Съчетали се с Христа? Съчетах се. Съчетали се с Христа? Съчетах се. И вярваш ли в Него? Кажи, вярвам в Него. Вярвам в Него. Като в Цар и Бог. Като в Цар и Бог. Сега ще прочета един текст, който се казва с него надежда, и тихичко ще го повтаряш с него. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо. Вярвам в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородния, който е роден от Отца преди всички векове. Светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, който заради нас, човеците, и заради нашето спасение, слезе от небесата и се въплоти от Дух Свети и Дева Мария и стана човек, и бе разпнат за нас при Понтия Пилата, и страда, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според Писанията, и се възнесе на небесата и седи отдясно на Отца, и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. Вярвам и в Светия Дух, Господа животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славим наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците. Вярвам в една света съборна и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Съчетали се с Христос? Съчетах се. Съчетали се с Христос? Съчетах се. Съчетали се с Христос? Съчетах се. И му се поклони. Кажи, покланям се на Отца. Покланям се на Отца. И Сина. И Светия Дух. Единосъщна. Единосъщна. И неразделна Троица. И неразделна Троица. Благословен е Бог, който иска да се спасят всички човеци и да достигнат до познание на истината, сега и винаги и во веки веков. Амин. На Господа да се помолим, Господи помилуй. Владико Господи Боже наш, призови рабинята си Василена за светото Твое просвещение, удостоя с тази велика благодат, пълния със силата на Светия Твой Дух за съединение с Твоя Христос, да не бъде вече черно на тяло, а черно на Твоето царство, по благоволение и благодат на единородния Ти Син, с когото си благословен, заедно с пресветия благ и животворящ Твой Дух, сега и винаги и во веки веков. Амин. Благословено е царството на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги във вечни векове. Амин. Смир на Господа да се помоли. Господи помилуй. Господи помилуй. За да и се изпрати благодата на избавлението и отдаваното благословение и да дойде върху тази вода очистителното действие на свръхестествената Троица, на Господа да се помоли. Господи помилуй. За да се просветим с просвещението на разума и благочестието, чрез слизането на Светия Дух, да се окаже тази вода, прогонваща всеки коварен замисъл на видимите и невидими врагове, и да стане тази, която ще се кръсти в нея, достойна за нетленото царство, на Господа да се помолим. Господи помилуй.
За Божията рабиня Василена, която сега пристъпва към светото кръщение и за спасението и на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За да се окаже тя дъщеря на светлината и наследница на вечните блага, за да стане срасната и участница в смъртта и възкресението на Христос, нашия Бог, да запази облеклото на кръщението и обручението с духа чисто и непорочно, страшния ден на Христос, нашия Бог, и да бъде залия тая вода, баня на обновление, за прощение на греховете и дреха на нетлението, на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За да чуе Господ Бог гласа на нашето моление и за да бъде избавена Василена и всички ние от всяка скръб, нябеда и нужда на Господа да се помолим. Господи, помилуй. Застъпи се за нас, спаси, помилвай и ни запази, Боже, с Твоята благодат, като поменем Пресветата, Пречиста, Преблагословена, славна наша Владичица Богородица и Приснодева Мария, ведно с всички светии, нека сами себе си и един други и целия си живот на Христа Бога да предаде Тебе, Господи. На Господа да се помолим. Господи, помилуй. Добросърдечни и милостиви Боже, който изпитваш сърца и утроби и едничък, знаеш тайните на човеците, защото няма нещо неведо пред Тебе. Всичко е разтворено и открито пред очите Ти. Позна сам Ти, човеколюбиви, царо, сега дойди и чрез слизането на Светия Твой Дух освети тази вода. Амин. Сам Ти, човеколюбиви, царо, сега дойди и чрез слизането на Светия Твой Дух освети тази вода. Амин. И дай благодата на изкуплението, Йордановото благословение, направия извор на нетление, осветителен дар, очистваща грехове, предпазваща от болки, гибелна за демоните, недостъпна за вражеските сили, с ангелска сила да бъде изпълнена, да бягат от нея зломислещите за създанието Ти, защото призовах чудото славно и страшно за враговете Твои, бе, Господи, да се съкрушат под знака на Твоя кръст всички вражески сили. Амин. Да се съкрушат под знака на Твоя кръст всички вражески сили. Амин. Да се съкрушат под знака на Твоя кръст всички вражески сили. Амин. Молим Ти се, Господи, да отстъпят от нас всички въздушни и смътни призраци и да не се укрие в тази вода тъмен демон, нито да слезе скръщаваната зъл дух, който причинява потъмнение на мислите и забъркване на ума. Но Ти, Владико, на всичко направи тази вода да бъде вода за изкупление, освещение, очистване плоти дух, разслабване, окови, прощаване, прегрешения, просвета на душата, баня на възраждане, обнова на духа, дарба на осиновение, облекло за нетлен извор на живот. Защото Ти си рекал, Господи, убийте си и ще бъдете чисти, махнете злините от душите си. Ти си ни дарил свише възраждането чрез вода и дух. Яви се, Господи, чрез тази вода и да се прествори кръщаваната в нея, за да отхвърли ветхия човек, който излява в пригласителни похотия, да се облече в новия, който се обновява по образа на Създателя си, тъй като се страсти с подобието на смъртта Ти, чрез кръщението да бъде участница и във възкресението Ти, и като опази дара на Светия Твой, да ги възрасти залога на благодата, да получи награда в Царството Божие и да се причисли към първородните, които са записани на небето в Тебе, Бога и Господа наш Исуса Христа, защото на Тебе подобава слава, власт, чест и поклонение, заедно с безначалният Твой Отец, с пресветия благ и животворящ Твой Дух, сега и винаги и во веки веков. Амин. Мир на всички вас, да преклоним главите си пред Господа, Тебе, Господи, да внимаваме. Алилуя, алилуя, алилуя. Алилуя, алилуя, алилуя. Алилуя, алилуя, алилуя. Благословен е Бог, който просвещава и освещава всеки човек, идещ на света сега и винаги във вечни векове. Амин. Ще я помажа с елея, да ще ми я подадеш и ще вземеш кърпата, къде е тук, така ще я поставиш и върху ръцете, за да мога да я потопя, да ти я подадя. Помазва се Божията рабиня Василена, селейна радост в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. За изцеряване на душата и тялото. За да слуша вярата.
Твоите ръце ме сътвориха и устроиха, за да ходя по стъпките на Твоите заповеди. Кръщава се Божия Травиня Василена в името на Отца. Амин. И Сина. Амин. И Светия Дух. Амин. Така ми е задържи сега малко. На Господа да се помолим, Господи помилуй. Благословен си, Господи Боже Вседържителю, извор на благата слънце на правдата, който за уния, които са в тъмнина, се направил да светли светлина за спасение чрез явяването на единородния Твой Син и наш Бог и си подарил на нас недостойните многоценно очищение в светото кръщение и божествено освещение в животворното помазание, който и сега си благоволил да възродиш новопросветената си рабиня чрез вода и дух и си дарил прошка на волните и неволни грехове, сам ти благосърдни владико си цару подари печата на дара на светия, всесилен и поклоняем Твоя дух, комуто се покланяме и причастието на Твоя Христос. Запази рабинята си Василена в освещението си, утвърди я в православната вяра, избави я от лукавия и всичките му дела и чрез спасителния страх пред Тебе опази душата и в чистота и в правда, така като Ти угажда във всяко дело и слово да стане дъщеря и наследница на небесното Ти царство. Защото Ти си нашия Бог, който милува и спасява, и на Тебе слава отправяме с единородния Ти Син и Светия Твой Дух, сега и винаги и във вечни векове. Амин. Печатъра на Светия Дух. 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 Амин. Така, сега ще отидете на масата. Хубаво ще я изтриете, така че от помазването да не остане нищо по нея, в кърпата. Облечете я вече в новите ви дрежки потолсти и пак. Блажен е оня, които беззаконията са пустени и живи. Представи изчезли до спеката на Запад. Мама, ме подари! Адио! Како ги повалия? Не искам утре. Ще те разуме, казва Бог, да сочи пътя, по който се вървиш, ще те ръководи. Моят Бог е на тебе. Не бивай ми като Бог, като неразумна аз казвам, че трябва да се уздае и оглавно. Много са скърбите за нечестивеца, а който се отбава на Господа, неговилно се отражава. Веселете се в Господе, радвайте се, праведници, да го изпълните всички праведни сърце. Обличи се Божия Травиня Василена трека на правда, в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Благомилостиви и Христе Боже наш, който се облича със светлината на трека, подай ни светло одеяние. Ама защо снимаш?
Елате тук срещу мен точно. Така, сега ще обиколим купела 3 пъти, като спираме на всяка една от 4 му страни и при спирането леко се покланяме един към друг. Елисимо Христа крестистеся, во Христа облекостеся, Алилуя. Всички, които в Христа се кръстихте, в Христа се облякохте. Алилуя. Елисимо Христа Христистеся, во Христа облекостеся. Алилуя. Слава на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги във вечни векове. Амин. В Христа се облякохте. Алилуя. Всички, които в Христа се кръстите, в Христа се облякохте. Алилуя. Да внимаваме, мир на всички вас, прокимен глас трети. Господ е моя светлина и мое спасение, от кого ще се боя? Господ е клесен с вас през всички дни, до свършека на света. Амин. Слава Тебе, Господи, слава Тебе! На Господа да се помолим, Господи, помилуй. Владико Господи, който подари на ръката си възмени святение на греховете, чрез светото кръщение и даде възроден живот, само любови. Да сияете ни сърцето и светлината на лицето Ти, опазищата на гайите и да разсеги от жажда с злоумисли. Запази върхия дрехата на нетлението, с която се облече, и осквернена и ответена, като опазваш в нея свърдата си, духовния печат и повредени кръчиваш милостив към нея и към нас, по многото си милосърдие, защото е благословен и прославен, се често Тебе лелето Твое име на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги и во вечни векова. Амин. Мир на всички вас, да преклонителите се пред Господа, Тебе, Господи. Обляква се в Тебе, Христа и Бога наш, пред Тебе натули с нас своята глава, запази я да остане и държи порец. Срещу ние на вкусно връждува срещу ние и нас, а своя Тебе ведете от всички, като победители до край. Защото на Тебе е също да любваш и спасяваш и на Тебе слава отправяме с безначалния Твой Отец, с пресветия благ и животворящ Твой Дух, сега и винаги и във вечни векове. Амин. Оправдана си, просветена си, осветена си, умита си, с името на нашия Господ Исус Христос и с Духа на нашия Бог.
Ти се кръсти, ти се просвети, ти си миропомаза, ти се посвети и се уми в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. На Господа да се помолим, Господи помилуй. Господи Боже наш, който по своята благост се осветил от пълнотата на купела вярващите в Тебе, благослови тази младика да се заслава и Твоето. Чакайте, не сме свършили още. Чакайте, деца. Моля ви. Нека да запазим малко тишина. Постригва се Божията рабиня Василена в името на Отца. Амин. И Сина. Амин. И Светия Дух. Амин. Заедно с кърпата, нека да се купават бащата. Помилуй, Боже, по великата си милост, молим ти се, чуй и помилуй. Господи, Христос, истинския Бог наш, който заради спасението ни се кръсти от Йоан в река Йордан, по молитвите на своята пречиста и непорочна света Майка Богородица, на светите славни и всехвални апостоли, на светите славни и добропобедни мъченици, на преподобните и богоносни наши отци и на всички свои свети, да ни помилува и спаси като благ и човеколюбец. Амин. По молитвите на светите наши отци, Господи Исусе, Христе Боже наш, помилуй нас. Амин. Амин. В днешния ден, когато празнувам паметта на свети великомъченик Пантелеймон и на светите седмочисленици, а именно светите брати Кирил и Методий и техните ученици Климент и Ном Охридски, Сава Гораса и Геларий, църквата ни се здоби с още един член в лицето на Василена. Днес тя стана един от живите камъни, които съграждат невидимото тяло на нашата църква. От все сърце пожелавам живота ни да бъде построен върху основата на християнската нравственост, да носи в сърцето си вяра, любов и надежда, милосърдие, състрадание, кротост, умение да дава и да получава прошка. Така че, дай Боже, това, за което се помолихме днес, да стане така, че Бог да обърне сърцето им към добро, да направи така, че да бъде правилно и истински възпитана, да бъде човек, с когото ще се гордят не само нейните близки, но и всички, които ще я познават през живота ѝ. Да е честито светото и кръщение на добър час за много и много хубави години. Амин. Честито на всички. Честито на всички вас. Чакай, как отива да магазин да изкара. Не дай да я пробвам да иде колко стана с нея. Тя твърда. Кажи, мама. Давай, так. Аля, лас ли да Василена? Мама може да кажа. И кака има, мамо? Още ма изтая. Да я ще я хода. Этот материал. На Даниела е хладния май. Мастя сладолет. Майка е, но ще я звъняш, че да ти де. На Марга трябва да звъня. На Марга звъннах там, на брахта ма. Ало, Нари. Нари. Те каква тата? Те поела, помогни ми. Чакай се, ще ми дадам. Ало, остана ма? Няде, чакаме те на конника, горе я чакам. Мадарския конник. Гърчева сорник. Не поела тук при мене на брацата, тук горе и...
Ala, nașa, eu n-am o slas, dar ești ea. Unde le luați?